Сега, здравейте, приятели! Тук ще правя част трета на най-малката база за оцеляване в Майнкрафт. Сега, поправих всичко от миналата част. Ако сте гледали, ще видите колко я развалих. Всичко беше във вода и Редстоун отиде на кино направо. Направо на кино отиде. И затова сега поправих всичко и дори добавих още екстри. Ако не сте гледали миналото видео, цъкнете по един, отидете в моя канал, потърсете го, гледайте го и му дайте по един лайк, ако ви е харесал. Сега, първо да се запознаем с промените. Така. Тук сложих един трапдор, защото падам вътре и много трудно излизам. Сега, ето тук е левъра, с който сме тук. Само да ви кажа, не работи тази функция. Не знам защо, но карта някак си пада. Пада някъде. Затова ще премахна тази екстра, но няма да е сега. Така. Както виждате в моето инвентори по-долу, ще видите нещата, които трябва да поместим в тази къщичка. Сега. Първо ще сложим респаун анчура. Сега. Мисля да го сложа ето тук. Не. Ако се спална тук, ще изляза навън. Така, тук слагам един барел. Така. Респаун анчура ще го сложа ето тук. И сега като ме респауне, ето тук ще ме респауне, точно ето така. И така ще е най-добре. Сега, трябва да вземем магма блоковете. Ако не знаете, с тях се захранва респаун анчура, но ако не изключите една от командите в настройките, вижте. Опа. Сега. Опа. Защо не мога да го направя? Сега. Взимам пак респаун анчур. Така. Взимаме магма блок. Не мога. Защо? Явно и това ще се провали. Така. Взимам си пак гринстоун обратно. И ще взема грасблок да запълня това място. Няма да го оставяме така. Сега, взема джукбокс и мисля да го сложа тук. Сега, този барел го сложих ето там. Тук ще сложа дисковете. Даже направо ще пусна единия. Не е лошо това. Доста добре дори. Да слушаме музика през това време. Малко да потанцуваме. Сега, гринстоун, аз дори мисля, че сложих преди това, но не съм. Доста силно. Така. Гринстоун ще сложа ето тук. Така. Ето. Сега. Ти какво правиш тук? Я пътеките. Ей, гледайте, те се оплашват много. Така, да не си се върнала повече. Ясно. Ясно ли тя, бе? Така. Сега. Трябва да потърсим при айтемите кое нещо друго ще ни трябва.
Ако се сетите, трябва да пишете в коментарите и после аз ще ги прочета и ще се сетя. Калдрон. Калдрон. Обаче с какво да го напълня калдрона? Така, и тук ще има калдрон. Опа, не. Така. Така. Няма да е тук, защото се страхувам да не паднем. Така. Мисля да го сложа някъде по-натясно. Тук мисля, да. Там ще е най-добре. Не, най-зле ще бъде. Къде мога да го сложа без... като да го виждам? Мога ли там? Така. Не. Просто го слагаме и тук и... ще се стараем да не падаме. Това е. Само, че искам да сложа вода за всеки случай. Да не паднем в лавата и да изгорим. Както знаете, гадно е да паднете в лава, защото горите един час след това. Така. Сетих се, че мога да взема няколко айтем фрейма. Даже гол ще взема и да сложа един даймонд меч. Даже кирка ще сложа, ще е тя най-готиния айтем. Даймонд кирката, най-разпространеният. И... така мога ли? Ето. Така. Ето, готово. Чиста работа. Сега, какво друго ще ни трябва? Букшелф, дали ще ни трябва? Мисля, че не. Сега. Аксолотъл. Мога ли тук да сложа аксолотъл? Сетих се нещо. Имаме си аксолотъл, че... плувай. Тя иска да плува. Той иска да плува. Ето, вижте го. Вижте какъв е сладък. Много е сладък. Сега. Калдрон с вода. Супер. Така. Още нещо ще ни трябва. Все пак това е много празна къщичка. Нещо, което по принцип не трябва. Я малко да разкрася. С апдейта 1.21 създадоха Decorated Pot. Вижте, аз го държа. Ще го сложа ето тук. Все пак мога да си цъкам картографите и моля! Какво? Виждате ли как излиза блока? Чакайте малко, искам отвънка да го видя. Какво? То влиза в блокчето буквално. Това е много тъпо. Как влиза в блокчето, аз не мога да си представя. Така. Още нещо. Не, чакайте. Ще сложа на по-нормално място. Тук. Така. Аз влизам в този декорейте път. Сега ще сложа едно цвет. Ще сложа... Как се викаше, бе? Nether Rose ли беше? Някакъв от цвета беше. Роуз. Беше едно ново цвете от новия апдейт. Роуз. Не е Wither Rose. Как беше, бе? Flower. Ето го.
Torchflower. Трябва да го запомня. Факелно цвете. Сега. Виж колко е красиво. Какво? Какво? Нищо не разбирам какво ми говориш. Престани да ми фъфлиш, бе. Не ти, бе. Ти си стой там. Сега тук защо мога, там не мога. Чакай сега. Така. Нещо не става. Значи сложам нормал pot. О. Баца, защо ми ги дропна? Така, вземам си нормал pot. Ама аз ще падна тук. Така. Някъде другаде ще сложим този pot. Ето, опа. Видяхте ли? Аз паднах и някак си се изкарах. Това е много готино. Така. Ето. Мисля точно тук. И този флауър. Ето. Виждате ли? Вижте колко е красиво. Сега да не губим време. Да си изчистя малко инвентарито, защото много мразя да ми е пълно. Така. Мисля още малко да разкрася и да спираме, защото ще стане нещо прекалено. Така, ще взема един lightning rod. И да, общо взето това е. Излизам. Сега. Тук слагам. И мисля, че сме готови. Ето. Пишете в коментарите, ако ви е харесало тази поредица. И не ви забравяйте да се абонирате за канала, за да получавате още яки видеа. И моля, пишете в коментарите на някои видеа какви други и за какво друго да направим. Например, както сега съм избрал някаква малка къща, например, някаква подводна база. Опа! Точно това ще да ми е следващото видео. Не се бавете. След няколко дена ще е готово. Обещавам ви. Добре. Ако ви е харесало, праскайте по един лайк и се абонирайте за канала. И няма да ги повтарям много пъти. Довиждане!